Ось беше стаха първо тесение на 200 метра. Три състезателки, две представителки на Албания, една на Хърватия. Именно хърватката. И да Шимон Чич, няма да има проблема с печелването на тази серия. И да Шимон Чич, from Croatia, is the winner in this first kit, followed by Шпреса Спахил and Ливия Топи. Чакаме резултатът на хърватката. 25-23. 25-23.